От началото на месец юни 2023 година стотици камиони преминават ежедневно през новопостроения частен буферен паркинг в Русе до границата при Дунав мост и заплащат сериозни суми за тази услуга. Често тези камиони не спират на частния паркинг по собствено желание, а фактически са задължени да го направят с любезното съдействие на общинските и държавни институции. Нещо повече, преглед на сателитните снимки от спътника Сентинел показва, че така наречения малък паркинг, който по проект би следвало да бъде експлоатиран от община Русе, всъщност е построен. От построяването му този паркинг функционира като част от големия паркинг. Наистина само се води общински. Как държавните институции прехвърлят правомощията си на частни дружества, притежавани от правилните хора? Преди да почнат да изграждат паркинга, те вече са решили как ще бъде. Как от това се създава печеливш монопол? Тя ни отговори: приберете си българските превозвачи, чужденците са за нас. И как моделът Капитан Андреево се повтаря в Русе, а може би и на други места. Управител на този паркинг е бил на командировка в Капитан Андреево. Ние сме мишлета, но ние овци. Няма стане. Игра на паркинги. Част втора. Последите на модела Капитан Андреево. Още докато се строи новия частен паркинг с внушителен капацитет 600 места, у превозвачите и собствениците на по-малки паркинги в региона изникват тревоги и въпроси. Ще се плаща ли такса за ползването на паркинга и каква ще бъде тя? И дали ползването му ще е задължително? На среща с екипа на Антикорупционен фонд през април 2023 година, заместник-кметът Димитър Недев заяви следното. Чисто теоретично не знаем ще има ли такса или няма да има. Може да няма такса, може цените на услугите да са оттам да има приход. Просто нямам представа какво той ще реши да прави. Заместник-кметът изглежда не знае за изказването на кмета на Русе Пенчо Милков, който демонстрира още преди месеци далеч по-добра запознатост с плановете на частния собственик. Безплатен ли ще за тировете? Пада сняг. Щом няма безплатен, не може да карате. В началото на юни 2023 година съвсем очаквано става ясно, че такса ще има и тя няма да е символична. За чуждестранни тирове, включително регистрирани в Европейския съюз, тя е 25 евро, а за български 15 лева. Няма да са съгласни нито румънци, нито турци. При нас цената е 10 евро. При нас абсолютно за всички е 18 лева с ДДС. На пръв поглед е мистерия защо въпреки по-високите цени, чуждестранните тирове се трупат именно в ново построения частен паркинг. Оказва се, че имат сериозна причина. За да преминат границата при контролно-пропускателния пункт Дунав мост, тировете трябва да покажат, че са били регистрирани в системата за контрол на трафика към границата, наречена виртуална опашка. А такава регистрация може да се получи единствено и само от офиса на една частна компания. Номер за така наречената виртуална опашка може да бъде взет от административната сграда на Тир паркинг Русе ООД на булевард България 292. Единствено и само там може да се вземат номерчета и то с доста затруднения. Макар и номинално престоят на паркинга да не е задължителен, служители на паркинга, оборудвани с светлоотразителни облекла без обозначителни знаци, насочват всички товарни превозни средства на трон. Как точно се случва тази дейност на ръба на закона, можете да видите от записа на скритата камера, която монтирахме на борда на превозно средство с регистрация извън Европейския съюз. Малко преди границата тирът е спрян от служител със светлоотразителна жилетка. В непосредствена близост е паркирана полицейска кола. България или Румъния? Румъния? Ticket parking, document parking. Yes, Romania. Let's go Romania. Okay. First document parking. Yes. After go 1-2 km напред и нагоре, left side. Okay. По закон управлението на граничния трафик е изключителна компетентност на държавните органи за граничен контрол. По данни от Министерството на вътрешните работи обаче,
Регулирането на тежкотоварния трафик не се осъществява чрез физическо присъствие на служители на МВР. Възниква въпросът: тогава защо и кой е разпоредил присъствието на полицейска кола на входа на граничния пункт? И защо намиращите се в полицейската кола служители допускат пред очите им служител на частния паркинг да осъществява насочваща и регулираща трафика дейност? Отговорът отвъд закона е едно споразумение между Община Русе и ТИР Паркинг Русе ООД, по силата на което частната фирма създава и оперира напълно безвъзмездно тъй наречената виртуална опашка. Без значение дали водачът престоява на паркинга, опериран от ТИР Паркинг Русе ООД, или на друг паркинг. На практика обаче, ако тировете не са престояли в обектите на ТИР Паркинг Русе, те имат сериозни проблеми да се здобият с талонче за системата виртуална опашка. Единственият начин е: качваме наш клиент, отиваме горе в въпросното място и тогава почва истината. Имали сме такива ситуации, са ни казвали: ама те къде са? И ние обясняваме, че са на друг паркинг, но трябва да дойдат тук. Ние казваме: добре, нали, паркинга не е задължителен. Да, но е желателен. Желанието на кого е, нали, спорен въпрос. Служителката на въпросния ТИР Паркинг Русе ООД, тя ни обяснява защо идвате да регистрирате чуждестранни превозвачи. Какво значение дали са чуждестранни или български превозвачи? Всеки трябва да има право да спира където пожелае. И тя ни отговори: приберете си българските превозвачи, чужденците са за нас. Споразумението между общината и частната фирма, спечелила конкурса за изграждане на паркинга по съмнителен начин, поставя много въпроси. Първо, защо би се съгласил частният субект да предоставя услугата включване в виртуална опашка напълно безвъзмездна? Второ, откъде дружеството има правомощията да принуди други частни субекти да се включат в поддържаната от тях виртуална опашка като условие за преминаването им на границата? Трето, защо държавата е преотстъпила задълженията си по координация на граничната контролно-пропускателна дейност на частен субект, който няма как да бъде оторизиран с подобни правомощия? Отправихме тези въпроси към Община Русе и МВР. Ние няма как да направим, дори да искаме такава система, няма как да разпореждаме как да бъде направено, каква организация да се направи. Няколко месеца по-късно, именно Община Русе възлага създаването на система за регулиране на трафика, като организирания ред за изчакване преминаването на границата е обсъден с представители на всички заинтересовани институции. От отговора на МВР обаче става ясно, че от Министерството не са превъзлагали нито на Община Русе, нито на ТИР Паркинг Русе ООД дейности по организирането на тежкотоварния трафик през граничния пункт Русе-Дунав мост. Каквото и да е съдържанието на споразумението между Община Русе и ТИР Паркинг Русе ООД, то същото представлява форма на договорка между двата субекта без правна тежест, за която и да е била от институциите, осъществяващи дейността си в зоната на гранично-контролен пропускателен пункт Русе-Дунав мост. Това, че споразумението е незаконно, не пречи на ТИР Паркинг Русе ООД да реализира милиони чрез монополна схема, създадена със съдействието на общината. Фрапантната разлика на паркинг услугата от над 3 пъти в цената за превозвачи от България и чуждестранни превозвачи директно нарушава разпоредбите на Закона за защита на конкуренцията, както и принципите на Европейския съюз за равно третиране на дружествата, регистрирани в Европейския съюз. Нещо повече, говорим и за ощетяване на българския фиск, тъй като върху таксата, която заплащат чуждестранните превозвачи, не се начислява дължимият по закон данък добавена стойност. Срастването на контролна дейност, която по закон е изключителна компетентност на държавните органи, и предоставянето на частни бизнес услуги подозрително напомня модела, установил се от повече от десетилетия на Капитан Андреево. Този модел, при който с помощта на държавните органи огромни парични потоци се насочват към частни ръце, вече се случва на още една граница. Община Русе отхвърля обвиненията,
че с активната й помощ се създава един частен монополист в лицето на ТИР Паркинг Русе ООД. Казаха, че неправилно се внушава, че собственика на паркинга ще е монополист, защото точно те дават възможност с още един по-малък паркинг да има конкуренция. Тоест за това, ето, два паркинга ще бъдат, всичко е наред. Действително, в края на 2022 година Община Русе обявява обществена поръчка за изграждането на общински буферен паркинг. По постановлението на Министерския съвет сумата, която беше предоставена, беше крайно недостатъчна и затова с тази сума ние правим един много малък участък от 15 квадрата, 15 декара, извинете, който ще си и общински паркинг. Може би думите на господин Недев, че паркинга само ще се води общински, не са чак толкова случайно изречени. Сезонът, в който е обявена поръчката, отново е ваканционен. Този път по Коледа, а кандидатът, който се явява на конкурса, е само един – драгоманската компания Люник ЕОД, собственост на Любомир Лазаров. Според официални данни, собственикът на Люник е в роднинска връзка с Анелия Николаева Лазарова, управител и съдружник в ТИР Паркинг Русе. Оказва се, че собствениците на фирмата, изграждаща малкия общински паркинг, и на фирмата, оперираща големия в съседство, са брат и сестра. Може би затова именно камиони на Люник се виждат при строителството на големия паркинг. Представителите на община Русе изглежда не се интересуват от това странно съвпадение. Нито знам кой е собственик на едното, на другото. Нямам представа. Или го намират за нещо напълно нормално. Честно казано, абстрахирам се въобще от участниците, от имената им или икономически обосновано и логично изпълнителя на големия паркинг да има някакъв интерес към малкия. Очевидно апетитът на собствениците на ТИР Паркинг Русе не се изчерпва с изграждането на съоръжение с 600 места. Нещо повече, преглед на сателитните снимки от спътника Сентинел показва, че така наречения малък паркинг, който по проект би следвало да бъде експлоатиран от община Русе и за който е възложено строителство на фирма Люник, всъщност е построен. И той е построен веднага след големия паркинг, като към момента двата паркинга функционират като един общ паркинг. Големият паркинг е изграден в края на февруари, малкият паркинг е изграден в края на март месец и половина преди сключване на договора за възлагане на строителството с фирма Люник. Доколкото ни е известно и към момента община Русе все още не е издала разрешение за строеж на този паркинг. Наистина само се води общински. От построяването му този паркинг функционира като част от големия паркинг. Наложената на новия буферен паркинг в Русе практика напомня тази на пункта в Капитан Андреево. Като добавим към това и, че действащите лица на двата обекта са едни и същи, то възниква логичен въпрос. След като подобен порочен бизнес модел вече е успешно мултиплициран, то има ли пречка да се появи и на други възлови за страната гранични пунктове? Следващия паркинг ще е на Видин. Къде го знаете? Смисъл, не трябва да закараме оборудването. Така отново се отправяме на път по следите на онези тайно навързани неща и към следващата точка от тази все по-заплетена и интригуваща игра на паркинги.